Общи аплодисменти за Ерсан. Ерсан, ти направо си като one-man show. Свириш на клавира, идваш на барабаните. Добре, че нямаше и някой саксофон тук и него се уръщеш да хванеш. Ти сигурно си и добър певец. Можеш ли да пееш? Не. Еми, за другия концерт до година да се научиш и да пееш. Аплодисменти за Ерсан, уважаеми дами и господа. Човекът оркестър на Върбица. Страшен, за него не влияят никакви метеорологични условия. Аплодисменти и за господина, който помага винаги сцената да остава чиста за следващите участници.